Споделям ви 3 техники за премахване на стреса и преодоляване на каквито и да са предизвикателства с силно емоционално неприятно състояние. Първото и много ефективно нещо, което използвам от години, това е дълбокото вдишане. Когато някога някой ви ядоса или нещо ви се случи неприятно, винаги дишайте от 3 до 4 пътя дълбоко. Дишайте и задържате, като вземете въздух, като го изпуснете, долу също задържате въздух. Това много бързо успокоява нервната система. Втората тактика, това е да се занимавате с йога, медитация или визуализация. Което ви хареса, но и всяко едно от тях, което и да ви допадне, със сигурност ще ви помогне да преодолявате по-лесно предизвикателствата и ще разберете, че не е необходимо да се ядосвате, но просто трябва да помогнете на тялото да преодолее този момент. С йога, медитация, визуализация със сигурност е успешно. И третия начин, това е физическата дейност. Разходки сред природата, т.е. тренировка, някаква приятна, забавна, която ще ви дигне гаранция вашата енергия и настроение. Опитайте. Просто физическата дейност винаги зарежда с енергия и настроение. Ето ви тези 3 неща. Първо, дълбоко дишане. Второ, йога, медитация или визуализация. И трето, движение сред природата, тичане или някакви гимнастики от дома, които да ви дигнат пулса и ще ви заредят с настроение и много бързо ще преодолеете стреса. Вярвам да сме полезни. За повече информация следете ни в страничката ни Снежи Ицо.